Това, което имаме ние като обратна връзка от нашите клиенти е, че в повечето случаи, над 95% от случаите, те предпочитат да доставят от нашия fulfillment склад в град Карлово до цяла Европа, спрямо това да складират в някоя от страните в Западна Европа. В редките случаи, които го правят, имаме партньорски взаимоотношения с други 10 партньорски fulfillment склада в Европа, във всяка една част от тях, всяка една държава съответно, където някой от клиентите ни е поискал, но това излиза по-скъпо за онлайн търговците и също така трябва да имат стока на няколко места, да кажем в България и в Белгия, или в Германия, Испания или Великобритания. За тези от вас, които не желаят да складират при нас в нашия склад, а искат да доставят чрез нас, биха могли да го правят от техния съответен адрес, в която и да е част на България, като ние ще създаваме товарителниците за вас, може да ви ги изпращаме по имейл, както правим за малко част от нашите клиенти, и вие просто да си ги лепите, съответно да заявяваме куриер на ваш адрес. Това е един от начините, по които работим. А другият вариант е просто наш бус на Shipio да дойде, да вземе стоката и съответно да продължи до следващото депо, било то в Букурещ, Будапеща и така нататък, където се инжектират следващите пратки.